Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днес искам да ви покажа една интересна рецепта. Ще правим гресини и ще ги сервираме с велика хайвар сладна серия. И да приготвите тази рецепта заедно с мен. Да почнем от тесто. Аз съм си го приготвена предварително, да може да тасва хубаво, около 12 часа, да може да не се сладиме на много въздушни хубави гресини. Може да гледате нашите видеа, къде покажем как се прави тесто за пица. Правим микс сусамови семки и маково семки. Пускаме в фурна, може да се съгрява. Ги режем горе-долу от 1-2 пръста. Въртиме така. Пускаме още една капка зехтин и пускаме във фурната на 900 градуса 8 до 10 минути. Аромат е страхотен, много са хубави. Сервираме с велика сладна серия хайвар. Тя е с повече чушки вътре и патледжан, без консерванти, 100% естествени съставки и да се насладиме на хубави гресини. Комбинация е перфектна. Чушки са много богати, се усещат добре с гресини. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетит!